Едни бързи реклами, отново сме заедно, няма нищо за ядене. Дидо, да му мисли Радка, направо ще я изпържиме. Така, чуваме ли се със следващия зрител вече? Чуваме ли се със следващия зрител? Ало? А, изчакваме. Изчакваме, значи, на изчакване сме. А, да. Добър вечер. Добър вечер. Кой се обажда? Здравейте. Здравей. А, Лъчезар от Ботевград. Здрасти, Лъчо, за първи път се чуваме. Абсолютно за първи път. Много яко. Звучиш много трезвен. Вдушевен, точно така. Страхотно, страхотно. Няма да те питам как е Ботевград. Добър вечер. Там, които са при вас. Здравей. А, по принцип съм ви гледал още по BBT, като малък, обаче за пръв път се страших да участвам. Сега много ли си пораснал? На колко години си? Ами, сега след месец правя 25. Последно? На 25? На 25. И аз така понякога забравям, викам, че съм на 22. Абе, не съм пил по принцип като участник от отделя, ама... Супер, много готино. Кажи нещо за себе си. Ами, работя... Като частен охранител. Верно. Частен охранител, да. В Ботевград. В София. Не, не, в София. В София пътуваш често насам. Да. Супер. Щастлив ли си? Само да ви попитам, ако може после само да ми, кажете, да изпишете нали, на екрана как беше адреса ви, че да се свържа после. Ще стигнем и до наградите. Да. Първо да поиграем малко. Ще го изпишеме. Или ако искаш направо награда, ще ти я дадем сега. Не, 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 не. Трябва да се заслужа първо. И ние така обичаме. Имаше някакви идеи за играта, приятели, да видим какво се случва там. Ами искам да се върнем пак на скенера, да пробваме нещо да направим с снимката. Добре. Забелязва, че нещо като дух ли е това, не знам, нещо странно имаше в пъзела. Слизаме надолу към мазето, към лабораторията. Малко кофти, защото не съм я хванал от самото начало играта и малко ми е трудно сега, но... Нищо, в момента така ли е, че периметъра е много стеснен. И бъди благодарен, че на картата нямаме други локации, защото ще падне едно голямо лутане. Да. Така, връщаме се на скенера. Искам само да ви кажа, че предаването е много яко. Страхотно. Това е, защото зрителите са много яки. Иначе без тях ще ви мълчиме като пукели. Така. Сега, какво да видим? Скенера? Снимката? Ами да, да влезем в снимката пак, да. Ето я. Не можем да приближаваме, не можем цветове, не можем да изостряме, не можем да замъгляваме, не можем в контраст. Има само един бутон света лъч, който натискаме. Който нищо не прави. И нищо не прави, привидно поне. Да. Някаква активност върху самата снимка няма. Ще тракаме на посоки. Особено върху колието. Да, отдели ми се втори, че леко, смисъл нещо като... Не може да не пише имаше. Нещо, да. Сигурно пише нещо на това колие, обаче няма как да го видим в момента. А може да, не може да приближим вече, нали? Не, което е много странно. Освен да... Може да върнем назад и да сложим пак снимката, или няма как да стане. Моля? Да се опитаме с самата снимка да я включим пак в скенера. Да я извадим и пак да пуснем, да я сканирам отново. Как да я извадим обаче? Я да видим. Тя е вътре. Аха, тя е поставена. А тук редактирай и кое е другото? И, редактирай и принтирай. Редактирай. Не, само редактирай. Тук се оправи това. Кое? Смисъл, има ли активност върху тях? Не. Няма. Казва, снимката е добра, колкото една професионална снимка. Не знам обаче какво означава. Обаче какво означава? Ох.
Няма абсолютно никаква идея какво да направим в момента. И аз нямам идея. Аз се радвам, че свързах с вас. Ще оставя по-горе на следващия зрител. Благодаря ти, страхотен си. Благодаря ти за това включване. Доста съм... Малко съм... Да, разбрахте. И ние сме така като теб, малко в хубаво, весело, при повдигнато настроение. Чакаме те да се обадиш, ако ти хрумне нещо. Чуваш ли? Да, добре. Благодаря ти много. Желая ви лека вечер на вас. Благодаря ти. Току-що получихме един много дълъг имейл, но трябва да го прочета. Не съм го чел. Да слуша Рошеви особено. Цензура и чуру баджанащина от Twitch админи в канала ви, пише тук. LOLBG пише. Моля ви, управете си модерацията и най-вече администрацията, хванати от кол и въже, турени за администратори. Само защото са приятели в кавички, връзкри с дадени хора от екипа ви или защото са били гостували в студиото по някое време. Има админи, които банват само ако видят даден определен прякор. Преди 10-15 минути пак баннаха Шейд. Тъй като се възпротиви на тази шурубаджанащина и защити баннатите само заради ник, после Талмагард възрупта, който пък е бивш админ и връзкар и негов приятел, логично банна Шейд, който е фоллоуд и от теб, Роро, и от Next TV канал. Пълна анархия. Чакай да го прочетеме. Мога да предоставя тонове скриншотс в RAR архив, понеже са бая за времето от септември до март включително, където дори Джонка, както и други админи са банвали хора без причина и за има няма защо. Да. Така, значи... Право на отговор! Леле, какви тежки... Право на отговор! Доколкото... Работи ли микрофон? Да, работи. Радо, работи ли микрофон? Работи. Добре. Работи. Ама дайте да се виждаме. Да. Колеги... Доколкото знам... Ей, сега ще се виждаме, да? То няма никой горе. Да, има. Не беше, го. Търсят пицата. Така, слушаме те сега. Доколкото знам, Шейд беше баннат. Да. Поради простата причина, че той не спря да се държи изключително вулгарно през цялата вечер. Имаме зрител. Не, това... Ти... Още ли си там? Ами, да. Ти какво ще... Айде да ви попитам, просто напишете само адреса, ако му... Да, адреса winners@nexttv.bg. Ако си във Facebook. Ако си в Twitch, през всеки момент ще ти го напиша имейла. И за теб има една топка, да знаеш. Чао. Благодаря ви много. И ние ти благодарим. Та, Шейд се държа изключително вулгарно. Не съм му сложил аз бана, не знам кой го е сложил. Но се държеше изключително вулгарно тази вечер с доста хора от екипа, което е... Ами, например, не мога да цитирам в момента. Нещо с три букви. Колкото и късно да е, не мога да, включително и с нашата колежка Лекси. Значи, също имаше някакви неприлични коментари. Ако е така, използвате неприлични думи, това е просто достатъчно. Ние сме винаги отворени за диалог и там, където трябва да има справедливост, трябва да има справедливост. Така че, нека диалога да премине. Аз ще предам имейла на Рошев и на всички, които са отговорни за Twitch-а и ще има диалог със сигурност. Ние сме... Им също така чат логовете се пазят, да. Така че преглеждаме ги, ако има нещо несправедливо, има порицания за хора. Аз мисля, че нямаме интерес да се лишаваме от зрители. Абсолютно, нали? Да. Така че това е отговор. Благодаря за откритото студио. Просто нека двете страни да си изслушат. Точно така. Ще предадем имейла с всички подробности. Благодарим все пак. Сега продължаваме. Алекси, че само някой ако обидил, ще дойде да му стисна топките. Така.